Добър ден, ученици! Гледай ги, бе! Гледай ги! Ма нахалство от класа! Ако ви преча, да излезна и сами да си вземете урока, а? Какво ще кажете? Ма влиза учител тука. Ма няма. Клас стани, клас мирно. Па госпожо Иванова, учениците от 10 Б клас са готови за час по математика. Нищо подобно. Никакво уважение. Па дъската не са избърсали. Въобще, кои са дежурни тука? Нямам си и на идея. Никаква идея, човек. Безобразие. Едно време, като влезеше учител, никой не смееше гък да каже. А сега... Мани, някой знае ли кои са дежурните в този клас? Да, госпожо, да. 15 и 16 номер, Петър и Русица. Благодаря ти, Тони. Айде, Петре, сега, щом си дежурен, ела тука. Да ти дам пари, да ми вземеш една средногорка от стола с повече кетчуп.